Здравейте, скъпи зрители на модното шоу «Чаровната диктаторка». Аз съм Любомир Стойков и ми е особено приятно, че в следващите минути ще отделим време и внимание на един от най-известните дизайнери в наше време – Роберто Кавали. Какъв е той като човек и какъв е той като творец? Какви са травмите в неговото детство? Каква е неговата поезия и неговата философия? Можем ли да говорим за връзката му с шоу-бизнеса и звездите и кои са най-големите скандали в живота на Роберто Кавали? Подробности за личния му и семейен живот. Всичко това ще научите след малко. Желая ви приятно гледане! Непосредствен, автентичен, магнетичен, необикновен, много са суперлативите и определенията, с които бихме могли да характеризираме Роберто Кавали. След малко от нашето специално слайд-шоу ще научим повече подробности за началото и за особеностите на неговия творчески път. Роберто Кавали е роден през 1940 година във Флоренция. Образование е художествена академия във Флоренция. Дядо му е прочутия флорентински художник Джузепе Роси. През 1965 година Роберто дебютира в модния дизайн с штампирани тишърти. По-късно създава своя собствена фабрика. Продължава с изкуството на штампата, но този път върху кожа през 70-те години. Признат е за пионер в тази област. Началото на своята собствена кариера като дизайнер Роберто Кавали поставя през 1982 година. През втората половина на 90-те лансира линията Just Кавали, насочена към по-младите поколения, както и още три марки. Известно време работи за прочутата френска модна къща Hermès. През 1999 година открива бутик за продажба на джинсово облекло. От 2002 година насам той изненадва с нови и нови ароматни течности и парфюми. През 2002 година обявен за дизайнер на годината от Fashion Group International, Съединени американски щати, носител на наградата Бамби за постижение в областта на спорта, модата, музиката и киното. Все още малцина могат да дадат точно обяснение за триумфалния успех на Роберто Кавали. Произведенията му се харесват от млади и стари, от невръстни момичета до зрели матрони, от емоционални поп-изпълнители до влиятелни бизнесмени. Не ще е и съмнение, че дори и окото на неспециалиста в сферата на дизайна може да оцени сексапила, чувствеността и виталността в якетата и джинсите, блузите и роклите, бутушите и спортните обувки, белязани с марката Роберто Кавали. С какво този талантлив флорентинец успя да привлече вниманието на световните медии върху себе си? Защо все по-често името му стои редом до имената на Армани, Прада, Версаче, Фере, когато трябва да се посочат бравурните постижения на днешната италианска мода, кое стои в основата на неговата модна философия и естетика? Защо животинският свят и дивата природа го вдъхновяват толкова много? Може и да се обясни скандалното му поведение. Реално ли е то или става дума просто за мит и вестникарска шумотевица? Коя е причината Кавали да поставя на най-висок пиедестал своето семейство и заедно с това да предупреждава да не се смесват любовта и секса?
Трудно ще се намери източник за живота на Роберто Кавали, в който да не се набляга на силната му духовна връзка с дядо му Джузепе Роси, прочут флорентински художник-импресионист от 19 век. Навярно, живота на дизайнера би протекал по-различно, ако не беше тежката травма, нанесена му още в най-ранно детство. Роберто е съвсем невръстен, когато нацистите убиват баща му и това се отразява тежко върху психиката и душевността му. По думите на самия дизайнер, спомените му от това време граничат с шока от преживяното и резултатът е на лице. Детето се затваря в себе си и проговаря чак след като навършва 10 години. Озарението обаче идва от ползотворните контакти с дядо му, художник, и с майка му, модистка. Отрано той започва да й помага в шивашката дейност и вече като тинейджър се самоопределя да се посвети на модата и на модния дизайн. Рисува вдъхновено и упорито и закономерно е приет да следва в художествената академия в сърцето на италианската живопис и култура Флоренция. Като студент е оригинален, иновативен и търсещ. Начините на рисуване върху плата и особено штампирането го вълнуват отрано и той е едва 21 годишен, когато заедно със своя приятелка започва да експериментира с изработването на штампирани материи върху най-обикновена маса за пинг-понг. Запитан години по-късно кое му е въздействало най-много за формирането като дизайнер, той без колебание отговаря. Атмосферата и артистичната среда на град като Флоренция, където израснах, са оказали голямо влияние върху мисленето ми. От друга страна, влияят семейството и всекидневието ми като цяло. Тоест, генетичната и наследствена предопределеност, живописта от една страна и модата от друга, семейното обкръжение и социума като интимна среда и общност формират един от най-ярките дизайнерски таланти на нашата епоха. Концептуалното разбиране на философията и естетиката на Кавали неизбежно минава през осмисленето му на феномените жена и женственост. В този смисъл произведението му представляват оригинален и въздействащ микс от витална еротичност и рафиниран, но понякога и много откровен сексапил, комбинация от уличен пачворк и зашеметяваща изисканост на висша мода.